Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Гост предаването пресечна точка тази вечер е господин Мартин Дончев. Добър вечер. Добре дошли още веднъж, господин Дончев. Ще представя в много телеграфен вид биографията ви. Роден на 23 октомври, няма да споменавам коя година. Учил, завършил, станал предприемач, областен управител на Видин от 2001 до 2005 година, заместник областен управител пак на Видин от 2005 до 2009 година, след което отново предприемач. Нещо пропуснах ли? Ами в общи линии не. В общи линии не. Вие бяхте, освен всичко друго, един от учредителите на Национално движение Симеон II във Видин и като такъв от първа ръка сте свидетели на него от възход и падение. Възхода 2001, срива 2009. Как ще коментирате те превратности и случки? Всяко нещо в живота се ражда и развива и умира. А една партия, особено в България, особено в страните в преход, това според мен е съвсем нормален процес. Още повече, че аз това винаги съм го казвал, и НДСВ и СДС имаха една горе-долу обща съдба. Те участваха в реформирането на страната, доколко успешно, къде не, но все пак нещо реформираха. И горе-долу, за съжаление или за радост, залязоха, но вие знаете, в периодата няма празно, със сигурност ще се създават нови формации. Ние имаме нов лидер, госпожа Антония Първанова, която сега така от доста ниски и слаби позиции ще се опита нещо да възобнови. И да поне амбициите. Тя има амбициите, има способностите, защото е човек с визия. Друг е въпросът, че ние загубихме доста електорат и така възможности и време в тези години, за които говорихте, че сме били в упадък, и не знам дали е възможно да се възроди НДСВ. По-скоро, според мен, трябва да се създаде една центристка партия, защото в България очевидно в момента липсва някой балансьор. В такъв смисъл, че лично аз не мога да възприемам атака за балансьор в българската политика, каквато е тя в момента. Да, но вие споменахте СДС, но то се задържа на политическата сцена доста дълго време, от началото на прехода до 2009 година. Докато НДСВ блесна като комета и много бързо изгоря, само за 8 години. И за съжаление, казвам го наистина за съжаление, българския политически спектър изгуби много от това падение, по простата причина, че НДСВ като смисъл, като идеология, като намерение, ако щете, беше единствената либерална партия. Така беше. За онзи момент. Тоест, центристка, либерална партия, и наред с всичките недостатъци и грешки, които направи по времето на управлението, на съществуването си в управлението за тези 8 години, доста и добри неща за страната се случих. Това е така. Според мен, с течение на времето, когато Огнян Минчев, Юрий Асланов и още 5-6 коментатори спрат да коментират състоянието на страната и се появят други коментатори, по-млади и с по-други виждания, сигурно на НДСВ ще му се отдаде съвсем заслужената роля в българската история. А пък и всеки сега, ако се рови в Google и си постави 5 критерия за управление на държава, брутен продукт, нарастване, раждаемост и намаляване на безработицата, какъвто показател си избере, такъв горе-долу общо малък прият, среден бизнес, ще види ясно разликата между управлението на НДСВ и всички останали управления. Между другото, понеже казахте за залеза, в интерес на истината, на последните избори ние се състезахме с още 5-6 наследници на НДСВ-та, така че е много трудно да се състезава със себе си.
Ние в предварителния разговор нали, говорихме за Миглена Кунева, но всъщност не знам защо броите, че Бойко Борисов не е също разцепвал гласове на НДС. Той се просто пак освен, че беше... Просто го забравих. Да, да, да. Той беше главен секретар, депутат от два района избран и така нататък. Просто го забравих. Миглена Кунева, бившия военен министър. И още няколко души се състезаваха по различни. Аз ще спомене Даниел Вълчев, понеже съм го записал в следващия си въпрос, за да се подсета. Защо толкова много знакови фигури напуснаха НДСВ? Някои от тях създадаха, както казахте вие, нови политически субекти. Истината е, че в България лидерските партии, каквато беше и НДСВ, изгряват и залязват с харизмата на лидера си. Всички лидерски партии на практика имат тази съдба. СДС, за което говорихте, БСП и ДПС по един или друг начин не са точно лидерски партии, даже въобще не са и затова имаха и две от тях все още общо взето са продължават да съществуват и то успешно, това са БСП и ДПС и СДС по една или друга причина залезе, но в крайна сметка десните избиратели и центристките, аз съм убеден, че ще имат в скоро време партии, за които да гласуват. Говорим от една страна за бягството на знакови фигури, стойностни от национален мащаб в своите области от НДСВ, и за рухването му 2009 година. Извинявам се, ако употребявам много силни избори. Но в същото време по места все още има ентусиасти, привърженци на НДСВ, които печелят местни избори. И в Видинския регион има кметове, общински от НДСВ, има общински съветници. Община Видин е един от примерите. Затова имат доста сериозно присъствие в Общинския съвет НДСВ под формата на една коалиция Възраждане за Видин. Да, ние тогава подкрепихме НДСВ, участва в коалиция и подкрепи доктор Ценков, знаете, за кандидат за кмет на Видин. След това подкрепихме господин Гергов за кмет и той стана кмет. Сега сме в управляващото мнозинство и се опитваме да подкрепяме добрите и разумните инициативи на кмета и на неговата администрация и самите ние също така да генерираме някои инициативи. Вие знаете, че още с избирането на господин Гергов за кмет, така се появи едно желание да се дигнат местните данъци, по-точно такса смет, ние бяхме против това и в края на краищата то не се получи. И през цялото управление до сега се опитваме да подпомогнем в кмета на изкореняването на едни практики, които са от по-предишния кмет на Видин и които доведоха до това Видин да затъне, Видинска община да затъне с над 20 милиона дългове. Използвам тази цифра, защото беше споменато от министър Дянков в един дебат. Не знам дали после се оказаха толкова повече или по-малко, да, но бяха доста значителни на фона на общия бюджет на общината. Така че се опитваме да бъдем едни разумни партньори в управлението. Аз като споменах общински съветници... Знаете, че имаме и замкмет по образованието и социалните дейности. Имах предвид и общински кмет на община Грамада. Да, в областта също имаме кметове и аз мисля, че те работят доста добре. Да. И всеки, който мина в населените места, които те управляват, ще забележи, че така с в течение на мандатите на тези кметове малко се е подобрило състоянието. Това инерция ли е или се дължи на добрата кадрова политика на НДСВ по места? Ние поне за Видинска област сме се стремели винаги да подкрепяме и да привличаме разумни хора, които се опитват нещо да изграждат. Дори и да не са развиват. Членове на... Ами, аз съм го казал и в други предавания. От 2001 до 2005 в цялата област имаше трима души на ръководни постове членове на НДС. Това бяхме аз, заместник областната управителка Поли Трифонова и заместник шефа на безмитната зона. Не шефа, заместник шефа на безмитната зона. По едно време беше и
ръководителя на болницата, но той после смени още 2-3 партии. Говори се и се твърди, че НДСВ на два пъти понесе тежки удари и тежки загуби заради в първия си мандат, заради коалирането си с ДПС, което поне според мен не беше нужно и според много политолози не беше нужно. А през втория си мандат, като участник в тройната коалиция с присъствието на БСП. Има ли нещо вярно в това? Аз повече бих коментирал втората част на въпроса за тройната коалиция, тъй като в първия мандат от 2001 до 2005 знаете много добре и това не е никаква тайна, че НДСВ беше предложило на СДС заедно да управлява страната. Защо се... Това аз не мога да ви кажа. Вие виждате, че Иван Костов винаги е имал много специална политика и отношение, не само към НДСВ, и към други всички около него, пък и те имат към него явно такива отношения. За тройната коалиция аз лично я разделям на два етапа управлението. Единия беше до 2007, което според мен тройната коалиция беше полезна за страната, защото България все пак трябваше да влезе в Европейския съюз с едно стабилно управление, което трите партии го гарантираха като парламентарно мнозинство, и периода от 2007 до 2009, който според мен не беше чак толкова успешен. Разбира се, то винаги трябва да има отправни точки спрямо какво се сравнява, дали едно управление успешно или не, но аз имам преди това, че евроинтеграцията и всъщност след това освояването на еврофондовете, по-точно подготовката за освояването и за работа с евросредства, доста се забави. Знаете, че някои бяха спрени, търпяхме големи критики за корупция в европейските доклади и общо взето според мен нещата не се развиваха така, както би трябвало да се развиват за една новоприета страна, членка на Европейският съюз. А дали НДСВ е загубило от коалицията, не мога да ви кажа, защото все пак всяка партия трябва да се грижи за своето развитие. Както видяхте тогава, Движението за права и свободи постигна, например, най-голям резултат. Те постигнаха около 600 000 гласа на изборите през 2009 година. БСП общо взето и си намали резултата, така че всяка партия трябва да се грижи за собствените си резултати. Аз пак повтарям, за мен участието в тройната коалиция до 2007 година не беше грешка. Това е моето мнение. Това, че Видин обаче загуби Видинския регион по време на тройната коалиция, за мен е по-тъжният факт, за който много малко се говори, много малко хора го разбират. Защото ние бяхме извоювали в първия мандат от 2001 до 2005 Видин да е център за регион на планиране, което от наша гледна точка, говоря от гледна точка на тогашните депутати Нина Чилова и доктор Ценков и от мои, на Поли Трифонова, които горе-долу така сме били най-много в течение на нещата, беше първа стъпка към създаването на второто ниво на управление в България, което така и не се създаде, и всъщност децентрализацията общо взето след НДСВ приключи с малки или по-големи изключения. Тоест ние подготвихме Видин да е един център на по-сериозен регион. Беше започналото да се създава администрация местна с добър капацитет и това всичко приключи при тройната коалиция, в която и ние участвахме, не го казвам, за да критикувам другите два партньори. От това последва и всичко следващо, което си оговорихме в предварителния разговор, че всъщност към Видин и към бедните региони, към които спада и нашия, за съжаление, не потекоха реки от мед и масло, както би трябвало да се случи, ако се спазваха европейските принципи, а напротив, да, станаха още по-бедни, а богатите станаха по-богати. Това си една грешка изцяло на българската политика и на българската държава. Но в частност обяснявам какво загуби Видин по време на тройната коалиция, пък вече при управлението на ГЕРБ, когато ни вземаха общо взето всички държавни структури, не искам и да го коментирам. Споменахте второто ниво, липсващото второ ниво на управление на държавата. Пояснете малко повече за зрителите. Предполагам, че ще е интересно. Какво включвате в това?
То е особено важно, защото второто ниво на самоуправление, всъщност какво означава най-простичко казано, да речем на ниво области или на по-сериозни обединени от две или три области. В случая ние бяхме по едно време три, след това сме с Плевен, Ловеч, Враца, Монтана и Видин, да, пет. Да може да се избират областните управители, областни съвети, целият този регион да има собствен бюджет, собствен капацитет. В някои страни имат и собствена частична данъчна политика, т.е. приходи, и могат да се създават и да се реализират по-лесно регионални политики, което е изключително важно към момента, и то за точно по-изостаналите региони като Видинския. Най-просто да ви дам един пример. Централният бюджет в България в момента, най-упростено казано, да речем, дава по 1000 лева за един ученик през една година. Би трябвало така да се създадат нещата, че за Видинския регион, както и за други, примерно да идват 2000 лева на ученик. Нали? Точно за създаване една малко по-различна политика към по-бедните региони. Ние в момента, общо взето, сме в друга държава. Не може в едни части на страната да има 2,5 пъти по-високи доходи от нашите. Това неминуемо води до влошаване на всички възможни услуги, и предоставени от частния бизнес, и представени от общинските и от държавните администрации, училища, социални служби и така нататък. Ние вече сме в друга държава, дори в рамките на България. Да не говорим с падане на административния капацитет, с изтичането на... То е просто свързано. Няма смисъл сега преди Коледа да си разваляме настроенията още повече, и без това не са чак толкова приповдигнати, но спирането на децентрализацията, прекратяването на този европейски принцип Европа на регионите, всъщност води до тези уникални вече за България диспропорции. Разровете се където искате, както искате, в която и да е страна, европейска, няма да намерите 2,5 пъти разлика между доходите между отделните региони. Да, това съм абсолютно убеден. Оставете, че сме най-бедни, просто диспропорциите при нас са най-големи. И пак повтарям, това води до влошаване на всички възможни услуги, предлагани от държавата, а и от частния бизнес. Защото, нали, знаете, като няма оборот, частника се стреми по някакъв начин да изкара печалбата, и това неминуемо води до някакво влошаване на качеството на услугата. Имам още два въпроса към вас, в които ще спомена пак НДСВ, за да затворим темата. Добре. Щом толкова държите да затворим темата за НДСВ. Интересува ме вашето мнение, дали с новото си ръководство и новоизбрание, споменахте, лидер на НДСВ, евродепутатката Антония Първанова, има ли шанс да партията да открие своята нова визия, и какво означава сега абревиатурата НДСВ? НДСВ означава Национално движение за стабилност и възход. За стабилност и възход. Дали има шанс? По принцип има шанс, но според мен не като НДСВ. Антония Първанова и всеки един лидер от центъра, според мен, трябва да се опита да обедини това, което се определя като центристски електорат, и партиите, които се определят като центристски, за да се създаде една нова партия, която да е либерална, член на либералния алианс, и която да изповядва тези ценности за свободата на личната инициатива и на дребния и на средния бизнес, и на средния бизнес, както и на свободните професии, така и на високо квалифицираните специалисти. Т.е. една партия, която да защитава точно техните интереси. Според мен НДСВ точно в тази роля, в която беше, не може да изпълнява тази функция. Мисля, че Първанова го разбира и ще се стреми към създаването на такава формация. Нещо като опитите на Реформаторския блок да заеме виждате, че в България тъкат тези процеси, колкото по-рано станат, толкова по-добре. Защото не знам дали ще се съгласите с мен, но според мен коалицията между БСП, ДПС и Атака е определено, меко казано, доста странна. В повечето нормални европейски страни има центристски партии, които играят точно ролята на стабилизатор в ето такива ситуации, когато между лявото и дясното има
някаква патова ситуация. Да, да, но там пък БСП в левия спектър, ДПС, за съжаление, е единствената партия, която членува в либералния интернационал, доколкото знам. От парламентарните единства. Атака са определили крайно ляво и крайно дясно, там където се събират двете крайности. Така че ако вземем средно аритметичното, то се получава точно една центристка коалиция. Шегувам се. Ако вземем средно аритметичното, се получава една лява коалиция, защото и трите партии електората има ляв по убеждение, а самите ръководители са, може би, най-богатите хора, най-богатите хора в България, така че, нали, това е съвсем друго. Но мен повече, честно казано, ми се говори за нашето бъдеще тук в региона, отколкото за бъдещето на управляващите ни коалиции, каквито и да са. Добре. Във Видински общински съвет Възраждане за Видин. Групата има така внушително присъствие и внушително влияние. Вие споменахте преди малко за настояването и отстояването на позицията, която е реализирана за данъците, таксите. Не, тя е принципна позиция, че данъците и таксите не трябва да се пипат преди общината да почне да предлага една добра услуга, а тези, които я изпълняват и са им превъзложени някои неща, например като озеленяване, почистване, охрана и така нататък, да си ги изпълняват по-добре задълженията. Затова коментирам. Смеем темата. Както и само пропуснах да кажа, вие знаете, че срещу общината се водят доста дела по договори, подписани от предишни и по-предишни кметове. Ние категорично искам да изразя нашето мнение. Ще подкрепяме общинската администрация и кмета в желанието му да се въведе една справедливост и това източване на Видинската община да приключи. Ще ви кажа само така за сравнение няколко цифри, по-точно една. Например, на една охранителна фирма са изплатени над 2 милиона вече по такива договори от по-предишните кметове. То ти услуги в община Видин в един минал период са били по две. Две така, охрани. Не исках да кажа друго, само за да направим сравнение. Значи 2 милиона струват в 2005 година, защото проверявах, струваха двата сондажа, които трябва да се направят, например, на Слънотръна или във Видин, за да имаме минерална вода. 1 милион е, нали, в сондажа за извеждане на водата и 1 милион за връщането обратно. Само за да се ориентирате, нали, какво сме загубили покрай различни дейности, които предишните ни управници са сключвали. Така че исках да кажа, не винаги държавата е виновна за дереджето ни. Хубаво и ние да гледаме какво правиме тук на местно ниво, за да не ни се случват такива неща друг път. И в този смисъл исках да кажа, че ние ще подкрепяме общината и се надяваме тя да приключи и да прекрати всички такива практики, които имаше в годините. И ще настоявате, ще държите за това. Да, категорично искам да кажа, че ще държиме. Може би не всички неща от хартата, която си бяхме там набелязали в началото, ще се случат. Очакваме кмета да даде отчет по дейността си, но поне практиките на източване на общината трябва категорично да приключат. За да има след време шанс общината ни да тръгне нагоре, защото истината е, че като сметките на общината са блокирани, няма как да се развива тази община. От 2005 до 2005 областен управител, от 2005 до 2009 заместник областен управител. Да, вървя надолу в кариерата. Добре. Какво научихте за този период и какво успяхте и не успяхте да направите за развитието на Видин в рамките на възможностите, урязани, меко казано, на един областен управител? Истината е, че в България областните управители нямат сериозни възможности да влияят на регионалното развитие, така както се очаква и както звучи името им. Както споменах и по-горе, България все още продължава да е свръхцентрализирана държава и за съжаление нашето бъдеще зависи все още от София, а не от нас и от местните общности. Аз определено съм получил един добър административен опит. Се пак 8 години съм бил чиновник. В личен план за мен ми се случиха едни от най-щастливите ми мигове в живота. Това беше ратифицирането на началото на ратифицирането на договора ни за присъединяване в НАТО, защото през 2003 година имах честа с министър Паси да бъда
на първия подпис, който се сложи. За мен това ми е така историческото ми участие. За местното самоуправление и управление бих искал обаче да споделя следното нещо и да го свържа с днешния ден и даже с днешното приемане на бюджета, ако е протекло така, както поне беше на първото четене и намерението. Няма как, ако нашата видинска общност, говоря за цялата област, не само за град Видин, не се обедини и не си постави много ясно исканията пред централната власт. И то, те трябва първо да ги формулира. Исках да кажа точно това. Първо да са много ясно формулирани. Трябва да знаем какво искаме. Нататък. Да, между другото, това никак не е лесно да знаем какво искаме. На пръв поглед изглежда много така лесно да се каже какво искаме, но ако трябва да го опишете точно и то да е изпълнимо, повярвайте, въобще не е... Напън, който си заслужава за мен. Ние сме вече под критичната точка като население. Знаете, нашата област е много бързо умираща. Аз като станах областен бяхме 128 хиляди, сега сме около 100, а вероятно сме по-долу, под 100. По-долу. Да. Тоест за 10 години са изчезнали около 300 хиляди души. Говорихме си в предварителния разговор за малките ни общини. Исках да кажа друго. В момента правителството е приело около 500 милиона, е заделило за така нареченото регионално развитие. Да, аз имам казвам по принцип доста негативно отношение към това какво ще се случи с тези пари, но не искам да навлизам в тези... Защото в регионалното развитие влиза и развитието на столицата. Да, не, имах предвид така как са организирани да се изхарчат, но не искам да навлизаме, искам само на добрите части, които бихме могли да се възползваме. Според мен, точно сега е момента, областният управител, който познавам и знам, че има тези възможности, 11 кмета, които също лично познавам, плюс обаче един голям плюс и обществото, будната част на това, което е останало като общество, да поставим категорично исканията ни за сериозно финансиране на нашия край. Това, което се нарича така програма за регионално развитие, не е никаква програма, това е ясно, но все пак дори колкото и пари да успеем да вземем от този бюджет през следващата година, ще бъде полезен. Там се предвиждаха и едни средства за училища, не знам дали са останали, признавам си, че не успях да проследа новините сега, готвейки се за предаването, но всичко, каквото може да се вземе, трябва да се вземе и то да се кандидатства, смисъл така да се поставя много остро този въпрос. За Видин това са последните шансове. Между другото, последният ни шанс беше преди изборите сега да се настоява новите управляващи, които и да са те, да изработят цялостна оперативна програма за развитието на Северо-Запада. Не от 6 програми да се опитваме нещо да скълъпиме, което от сега се разписвам, че няма как да се случи и няма да се случи, а да има специално предвидена програма с пари за Северо-Запада. Това беше един шанс, който вече сме пропуснали според мен от европейските, но поне така на парче, явно всичко в България ще се случва на парче, бихме могли да си поставим исканията. Още повече, че в момента имаме един много високо поставен представител на Видинска област. Четиримата депутати са от управляващото мнозинство, плюс това, че председател на парламента, първата фигура в държавата е... Това визирам. От тези 500 милиона, според мен, нашата цел би трябвало да бъде това. И смятам, че обществото, защото във Видин има няколко така групи за натиск или за изразяващи обществено мнение, както и всичките партии, по-малко или повече съществуващи към момента, би трябвало да се обединят в това си желание. Категорично, ясно, по разработена програма, разбира се, да настояваме за тези средства. Ако успеем да направим нещо повече от това да е за една година, значи ще бъде добре. Но разберете така, мълчайки си и борейки се в някакви дребни тук ежби и борби, до никъде няма да се стигне. Особено в днешното тежко време. Така че, колкото и да е сложна ситуацията, сега може да си проличи кои биха могли да бъдат обществени лидери, организатори и обединители на нашето общество тук, местното. И да повторим това, което е първата стъпка. Формулиране на правилните искания.
Първо трябва да видим, разбира се, какви ще са правилата за харчене на тези 500 милиона или 540, там, пак казвам, не знам точно колко са 500, приети. 500, мисля, че. И второ, разбира се, след това трябва много ясно ние да си формулираме исканията. Според мен и в областната администрация, пак повтарям, и областни управители, 11-те кмета, има и доста неправителствени организации, биха могли да създадат доста бързо и с участието, разбира се, и на партиите, такава група, която да може да... Да селектират поне част от... Ами те ще бъдат, пак казвам... Стратегиите, от приятите вече стратегии. Да, те ще бъдат стратегии. На парче определено, но пак е по-добре нещо, отколкото нещо. Отколко... Така и така не е оперативна програма, пак казвам, за нашия край няма да има. Има ли пороци в самото административно управление на България от... Питам ви, като казахте преди малко, бях чиновник, все пак високопоставен. Да. И какво пречи в България да даде по-голяма самостоятелност на регионите, иначе нямаше да говорим по тази тема, току-що, дето я приключихме. Европейския съюз има едно движение Европа на регионите, има една, поне една държава, а те са много, Германия, която би могла да бъде пример за това как регионите имат възможност самостоятелно да провеждат самостоятелна политика, да я реализират и да бъдат за мен успешни. Липсата на второ ниво на самоуправление е недостатък в момента на българската държава, и то пак повтарям, особено за останалите региони, които определено са ощетени от по-богатите региони в момента. Сигурен съм, че когато се направи една сметка, ще се види, че на глава от населението от еврофондовете са отишли повече пари в богатите региони, отколкото в бедните, което е точно обратното на целите на Европа. Германия определено е добър пример, но тя не е най-добрият дори пример в това отношение. Например, Италия, която знаете от фашистска страна, както и Германия, но тя все пак е създадена автономна, Германия, докато Италия е била доста централизирана, и аз примерно там съм бил на обучение, за да се проследи целият път до създаването на тези региони, и там хората доста са доволни след приемането на второто ниво на самоуправление. В смисъл такъв, доволни са, че се чувстват, че сами си определят съдбата. И тях централното правителство, когато говорим за администрация, нали, европари и въобще политики, не ги касае чак толкова много, колкото регионалното управление. Защото все пак приема се, че той е най-близо до хората и най-добре знае какви са нуждите и как да изхарчи техните пари, които се събират от техните данъци. Само тук, между другото, държа да направя едно много важно уточнение. В България е изключително погрешно, и това много политици го насаждат, се приема, че европарите едва ли не трябва да бъдат усвоявани на всяка цена. Европарите са допълнение към българските политики. Те не са основна цел, както се превърнаха в... панацея. Да, нали, панацея. Те трябва да допълват българските политики. Или по-иначе казано, българската държава трябва да реши да направи пътя от Ботевград до Видин, двулентов, четирилентов, магистрала или каквото иде, и да почне да го прави. Когато има европари, както имаше, внася проекта и ги печели, и спестява пари от бюджет. Но това трябва да е българска политика, а не парите да се усвояват само, защото са дошли от Европейския съюз. Тоест, да няма български държавни политики, а да чакаме. Точно това искам да кажа, и затова казах преди малко, че съм скептичен по принцип за 500-те милиона, защото много смешно ми звучи да развиваме регионите, след като нямаме държавна политика. Или поне аз не съм я прочел, нали, много ясно. Нали, все пак има някаква последователност. Не може да нямаш държавна политика и да имаш регионална. Няма как да се случи. И от тук ми идва следващия въпрос. Как от вашия опит управленски в близкото минало ще коментирате взаимодействието между държавната и местната власт? Както и възникващите в определени моменти конфликти между тях, които са някакви престрелки в чекмеджета, бих ги нарекал. Смешно изглеждат отстрани.
Така е. Аз също съм участвал в такива конфликти. Истината е, че като областен управител, разбира се, винаги съм искал да имам повече правомощия, отколко съм имал, както и един кмет иска да има със сигурност повече правомощия, както и един председател на общинския съвет със сигурност също иска да има повече. Така че някъде се намира баланса на силите. Според мен правомощията на областния управител, особено по отношение на контрола, са върху решенията на общинските съвети, ако говорим за това, са доста добре разписани и един областен управител в голяма степен може да контролира законността. Разбира се, той обаче не може да влияе, примерно, ако един кмет не иска да изпълни едно решение или как после го изпълнява. Това вече би трябвало обществото и общинските съветници да го санкционират. На изборите. Всички случаи на изборите вече, между другото, е късно, защото парите може да са похарчени, общината да е загробена. Вие сигурно сте виждали някои от договорите, които са подписали по-старите кметове. Аз поне съм чел някои. Те са просто умопомрачителни. Не знам с какво сърце са ги разписвали. Съвсем честно ви казвам. Каквито и амбиции да има човек да спечели от това, че е на власт, би трябвало да има някаква норма на. Та би трябвало да се санкционират такива неща от едни други институции. Исках да кажа, че този баланс е деликатен в различните страни. Между другото и в различните страни търпи развитие. Не е еднозначно решен. Пак казвам, на мен като областен винаги ми се искаше да имам повече права, отколкото имах. Вероятно и сега така нещата. Спомням си една пресконференция, като в качеството ви на областен управител. Обявихте така парадно, че ще напишете една книга. Заглавието и беше кметът и моето семейство или нещо подобно ми се върти в главата. Отказахте ли се? Честно казано, не съм се отказал. Не знам дали е рано. Тя описваше така доста интересни методи на забогатяване. Между другото, те на Видин костваха доста пари. И под формата на пропуснати приходи, и под формата на различни сделки, за които после си платихме и хора осъдиха, и фирми осъдиха общината и така нататък. Но си струва да се напише. И ще бъде интересно, знаете ли защо? За да може от една страна обществото да знае какво да контролира и къде да гледа, когато някой го управлява. Не говоря само за кметове, разбира се. А от друга страна, интересна за историята. Все пак хората трябва да знаят какво и защо им се е случило, защото аз не че съм бил представител на държавната власт, но не съм съгласен, че централната власт винаги е загърбвала вини. Нали? Не съм съгласен. Имаме много грешки тук като общество и аз се слагам, защото съм част от видинското общество, за които сега си плащаме и много дълго ще си плащаме. Но не е виновна само централната власт за дереджето. Удачно ли е в момента сегашното административно деление на страната и не е ли малко абсурдно да съществуват общини от между 1000 и 2000 жители, без да обиждам, разбира се, и засягам никой? Ако разглеждаме европейската практика, пак не е еднозначно решение. Например, в Унгария всяко населено място се брои за община. Аз лично мисля обаче, че за България, нали, за нашите условия... Говоря е нормално... за община като със собствена администрация, със собствен бюджет. Разбрах. Мисля, че е нужно укрупняване на администрацията. Между другото, ако не се предадат и нови задължения на областните управи, които според мен могат да им се предадат, спокойно могат и те да се укрупнат в момента. Задължения или права? И права, и задължения. И правомощия. Ами, например, мисля, че има много големи резерви по отношение на еврофондовете, в които могат да се възложат на областните администрации да ги движат. В тях може да има капацитет и може да се създаде, например, във Видинската съм сигурен, че има, в които могат да им се дадат още и права, и задължения. Но никой не им дава. Пак, ние си говорихме предварителната власт, всички партии преди да дойдат на власт обещават, че нещо ще децентрализират до момента, докато дойдат. Това е порок на абсолютно всяко управление. НДСВ започна някаква децентрализация, но и там много бързо така центристските сили вземаха превес и, нали, тя се извърши само частично и засегна общините.
които до някъде ги облегчи, но не напълно. Удачен ли тогава въпроса, дали е възможно Видин и региона сами да преодолеят това огромно изоставане в сравнение с другите региони, или е необходимо наистина централната власт да формира и да започне да реализира една собствена политика за по-балансирано развитие на регионите, т.е. за изоставащите региони, Видин, Монтана, Враца, сигурно има и надолу има в така, да започват да догонват поне малко. Какво ми направи впечатление, пак във връзка с това, значи около 500 хиляди, мисля, че са 500 хиляди лева в днешното гласуване в парламента за растеж и устойчиво развитие на регионите, записал съм си го да не сбъркам. 500 милиона. 500 милиона. Да. А в същото време некъде около над 900 ще се плати този членски внос за членството ни в Евросъюза. Но в същото време за тази програма, която дойде това правителство на власт още в началото, изказа своята идея за приемане на специална програма за Северозападна България, за която в момента не се говори. Пак казвам, всяка партия общо взето има в платформите нещо за регионите, за да се хареса и горе-долу след това. Това беше след изборно, това не беше предизборно. Ние вече ги бехме избрали да ни управляват. Бехме си ги харесали, правителство си съставихме. Ами както виждате, бюджетът е прият. Резултат. Може да видите какво има за Северо-Западна България. По-общо казано, пак ще се върна. България имаше шанс при договарянето на новите евросредства да уговори и да обоснове създаването на оперативни програми, които да са за своите региони, отделни оперативни програми. Да обясна най-просто какво става. В момента, примерно, имаме 5 милиарда лева за регионално развитие. Това, което се опитвам да обясня е, че, примерно, за Видинска област, ако се разделят за 6 региона, в смисъл, нали, за 6 региона, тия 5 милиарда би трябвало да се разделят, така да речем, 3 милиарда за изостаналите региони и 3 милиарда за всички останали региони. Това би означавало, че тия 3 милиарда ще влязат в такива региони, като Видин. Във втория случай, както е сега, те отиват в София, Варна, Пловдив, Бургас, 6-7 големи града на България и нищо не отива в по-малките или отиват съвсем малко средства. Отделно от това, дори да отиват, вие може да се разходите. Или има водопроводи без пречиствателни станции, в смисъл канализации без пречиствателни станции, или обратното. Всякакви недомислия се случват, защото няма интегрираното развитие на един регион. Така че този въпрос вече е пропуснат. От тук натам, пак казвам, ще се действа явно само на парче. Е, за да ви отговоря на това, за което питахте, мисля, че това, което можем да направим единствено и само сега е да искаме част от тези пари и да се възползваме от това, че все пак и Михаил Миков е на възлова позиция и според мен имаме капацитета да можем да подготвим нещо сравнително. И отлично познава Дереджето в този регион, да. Надежда е все пак. За мен това е една сериозна надежда, защото каквито и правила да се измислят в момента, според мен пак ще се решават въпроса, ще бъде на лобита, а не на правила, за които говорихме преди малко. Ако парите бяха, както казах, в оперативна програма, нямаше да има нужда от лобита, защото просто щяха да са за тук. Това е разликата, за която това е разликата. Сега говорим да си използваме лобита. Един страничен от досегашните теми въпрос. Като каква бихте определили медийната среда във Видин и доколко местните медии отговарят на обществените потребности? А пък и дали се умяват да защитават интересите на обществото, колкото и високопарно така да звучи? Аз си признавам, че нямам поглед върху всички медии. Например, от телевизията гледам само една от местните, така че не бих могъл да коментирам другата. По-общо ще отговоря на въпроса. В България нашия бизнес или капитализъм, или какъвто и да искате да го наречем, е държавен.
Тоест, ако си близо до властта, горе-долу можеш да проспирираш. Огрявата слънцето. Близо не можеш да проспирираш. За съжаление, това е така. Имаше един проблясък, в който се създаде средна класа, но после се уби. Не искам да казвам по кое управление, пак може да се види статистиката. Нищо чудно е медиите във Видин и в страната да са силно зависими от политиците и от политиката и от управляващите в момента. Има много такива признаци. Ако говорим конкретно за видинската телевизия, с която все пак съм свързан, ние се стремим да поддържаме и да представяме всички гледни точки, доколкото можем. Но истината е, че ако говорим за финансирането на медиите, положението е много тежко и вие много добре знаете, защото приходи от реклами почти няма. За големите телевизии това също важи в известна степен и там се прокрадват лобитата на различните партии в различните телевизии и те горе-долу се виждат. Да не говорим, че вече си има партии телевизии или телевизии партии, както... И там се случат едни странни рокади, смяни на собственици. Да, но в края на краищата явно това ще го преживяваме в България. Горе-долу това са неща. И тъй като отидем вече към края на предаването, утре Никул ден, след някой ден, да е живот и здраве, ще посрещнем Рождество. Вашия личен ангажимент, така си обещахме в пресечна точка, да всеки от гостите да поеме някакъв личен ангажимент. Нещо позитивно, като личен ангажимент или пък на фирмата или организацията или структурата, която представлявате. Първо да в аванс да поздравим всички именяци и николовци. С надеждата да почерпат. Да, с надеждата да почерпат. За фирмата, вие знаете, че приключихме един сериозен проект, свързан с подземното прокарване на кабели и една нова концепция за пренос на данни. Ние сме говорили в предишни предавания, така че от следващата година във всички случаи и интернета и телевизията по-малко ще прекъсват по време на бури или такива екстремни състояния на времето. Очаквам, че ще можем да предложим и нови услуги, като скорости на интернет и нови пакети от програми. А освен това, това, което според мен е по-интересното обществено е, че сигурно знаете, ние пускаме, работим с община Видин и на доста места сме пуснали свободен интернет, както и в доста общински учреждения. В тази политика ще продължим и с по-малките общини, в които нашата фирма присъства. И другото, което решихме, тъй като отдавна, пак да не казвам от кога не са карани компютри в училищата, нашата фирма ще започне поетапно закупуване на нови компютри за училищата, като първо ще започнем от по-малките общини, знаем, че там възможностите са по-малки и после ще започнем да доставяме компютри за видинските училища постепенно. Много благодаря за този разговор. Николай Василев ли беше, който първи започна? Да, Николай Василев започна, но преди това ние от областната администрация събирахме втора употреба компютри и сме ги доставили, даже и вие сте ги отразявали. И за мен да сме все пак на някакво ниво в високите технологии е въпрос на чест и така за перспектива, поне за младите хора на България. И че те трябва да се обучават от ранните си години. Много благодаря за този разговор. Уважаеми зрители на телевизия Видин, вие бяхте с пресечна точка. Това предаване утре ще бъде излъчено от 12.30 часа. Пълния му видеозапис можете да гледате на 44paralel.com. Очаквате ни следващата седмица отново в четвъртък, 9.15 вечерта. А сега ви пожелавам лека и спокойна вечер. И хубав Никул ден!